Обажда се Георгиев от второ районно. Разговорът е поверителен. След малко ще ви се обадят телефонни измамници. Ще поискат пари. Дайте ми ги. Ние ги следим. Ще ги хванем. И ще ви върнем парите. Естествено, съм полицай. Трябва да съдействате. Длъжен сте да съдействате. Телефонната измама има много лица. Бъди предпазлив. Сега можеш да се защитиш и с безплатното приложение А1 Гард. Кампания на А1 с подкрепата на МВР.